Всички знаем нашето училище колко е оживено, когато децата са тук и сега, когато те ги няма, всичко ни се струва някакво пусто. Но въпреки това, ние продължаваме да готвиме за нашите деца с идеята да пренесеме този вкус, който обичат от дома при тях, като наравно с това се стремиме да спазваме абсолютно всички изисквания за правилно балансирано хранене с необходимите за тях белтъчини, мазнини и въглехидрати. Даника Пачво готви здравословно, прясна храна, работи се с пресни плодове, зеленчуци. Храната е същата, направена с любов. Всеки ден предлагаме на децата една вкусна пъстра салата, една топла супа, едно вегетарианско ястие и едно местно ястие, след което завършваме с усмивка и един хубав десерт. Задължително всеки ден предоставяме на децата максимално количество плодове и зеленчуци, богати на витамини и минерали, защото те са жизнено важни за тяхното здравословно и правилно израстване. Целият екип всеки ден идва рано при зори, за да може да приготвим прясна и вкусна храна за вас за обяд. Днеска сме им приготвили пилешка млечна, която е една от любимите супи на децата и се надявам да са щастливи. Деца, много ни липсвате, целият екип на кухнята се надяваме скоро да се видиме и да сме заедно.